Пътят към свободната зона след Дунав, Москва и Русе пак се наводни. Причината е, че там няма изградена канализация. Днес аварийни екипи изпомпваха водата, за да не бъде затворен пътя. В момента с общинския екип, а също така с пожарна безопасност защита на населението, отводняваме, като този път отводняваме с две помпи, като един екип хвърля водата в канавката покрай пътя, а другия изпомпва към съществуваща канализация в близост до новата площадка на КПП-то. За пореден път и нашите екипи са тук да отводняваме, докато не бъде изградена една адекватна отводнителна система, вероятно проблема ще продължава при всеки един етаж. Това се случва тази година вече за пети или шести път. Трайното решение на проблема в района е свързано с изграждане на инфраструктура. Парите обаче не могат да дойдат от фонда за бедствия, тъй като там отпускат средства само за възстановяване. За съжаление имаме такъв проект, но той не намери финансиране през преди две години, когато кандидатствах в него за защита от наводнения, поради редица субективни, за съжаление, според нас причини. И този проблем трябва да бъде решен, тъй като това не е цивилизован начин за отводняване на пътя, би трябвало да бъде само авария. Ние апелираме включително и към институциите, които са отговорни. Това, разбира се, е община Русе, но ако разчитаме само на финансиране от общината, вероятно трудно ще бъде изграден такава отводнителна система.